пак каня Теодор да ни запознае с методите за съхраняване на екологични колекции. Здравейте, колеги, отново ще ви представя накратко екологичната колекция, която се помещава в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания в отдел растително и биоразнообразие. Екологичната колекция към eBay създадена през 1954 година. През 1999 година колекцията е регистрирана с акронима SOM-F в Международния индекс на хербариумите, индекс Herbariorum. Това е изключително важно за ботаничните и екологичните колекции, тъй като води до тяхното официализиране и международно признаване. Много важна стъпка е една колекция да бъде регистрирана там. Най-голямата българска колекция с гъби и гъбоподобни организми с общо 30 400 образеца до момента. Същевременно това е единствената колекция в България, която включва гъби от всички таксономични групи. През 2007 година помещението на екологичната колекция беше реновирано, преоборудвано с метални шкафове с релси, с механизъм за отварянето им. Помещението е с 12 реда двустранни шкафове с метални стелажи, на които са наредени кутии с образци. Научният екип от екологичната колекция в проекта DiscoDGS е професор Цветомир Денчев, куратор, Теодор Денчев, Борис Асьов и колегата Веселин Шиваров. Това е снимка на екологичната колекция от към вратата. Това е снимка, така да се снимка на отворено на вътре в колекцията. Тук се вижда част от колекцията с ръжди, половината може би от нея. Тя включва над 5000 образеца и е една от най-големите и най-значими в Европа. По отношение на екологичните си особености и спецификата на субстрата, гъбите се отнасят към следните основни екологично-трофични групи – сапротрофи, микоризообразователи, паразити и лихенизирани гъби. Тук съм ви демонстрирал как изглежда образец от екологичната колекция и съответния вид гъба как изглежда на терена. Ето микоризообразователни гъби. По плодните тела на сапротрофите и микоризообразуващите видове гъби трябва да бъдат изсушени по най-бързия начин, след като са събрани. Това обикновено се извършва в сушилня. Добре изсушените плодни тела се поставят в хартиени пликове и се етикетират. Ако плодните тела са съответно по-обемисти, може да се наложи да се нарежат, както се вижда на снимката на полето следовиста, обикновената манатарка, на филийки нарязана, за да се изсуши по-добре. Паразитните видове гъби, тук на снимката е показан микроботен формулярия в тичинките е гъбата, вместо полен има спори. Паразитните гъби по растенията се събират заедно с гостоприемника им, поставят се между хартиени листове и се пренасят в специални папки, както и колежката Банчева показа преди малко, по същия начин. В института паразитните гъби и техните растения гостоприемници се поставят в преси между хартиени листове. Хартията се сменя неколкократно и пълното изсъхване на образците, за да се предотврати тяхното плесенясване. След това образците се поставят в хартиени пликове и се етикетират, както може да видите на снимката. Това са условията на труда за събиране и изсушаване на паразитни гъби по растенията. Преси, папка за събиране, лопатки, ножица. Лихенизирани гъби. Листовидните и кръстовидните лиши се събират обособено с отбелязване на субстрата, а користите видове лиши се събират заедно с субстрата и се изсушават добре. Лишиите пускали се събират с фрагмент от скалата с помощта на каменоделски инструменти и се изсушават добре. В лабораторни условия скалните фрагменти се обработват допълнително с специализирани инструменти за рязане на скален субстрат. Скалният фрагмент
се залепва към картон и се добавя мека хартия, за да се предпази тауса от повреждане. Картонът с лишия се поставя в хартиен плик и се етикетира съответно. Пликовете с образците се съхраняват в кутии, хоризонтално, залепени към хербариуми листове или вертикално за по-бърза и лесна работа с тях. Тук ще кажа две думи за основните повреди и основните проблеми, които може да настъпят в една микологична колекция. Първият, който съм отбелязал, е плесенясване на образците. То се наблюдава при недостатъчно добре изсушени екземпляри от всички видове гъби, след като се съберат. Това е особен проблем в днешно време, тъй като знаете, че голяма част от образците, които се съберат на терен, се използват в последствие за молекулярни изследвания. Плесените сами по себе си са гъби и после като се правят молекулярни изследвания, се използват широко спектърни гъбно-специфични праймери и както обикновено се случва, обикновено, ако плесеня се образеца, се амплифицира не това, което желаете. Разрушаване на плодните тела на базидиални видове гъби, особено се наблюдава при дърворазрушаващите от бръмбари, като при колекциониране на плодните тела, вътре в тях често има бръмбари, които естествено в природата се хранят с тях и затова трябва да се избягва новосъбрани образци да се вкарват направо в колекцията без обработка. Друг проблем е разрушаване на плодните тела на базидиални видове гъби и на гостоприемниците на групи паразитни гъби, като главните и ръждите от музейни бръмбари. Такива са от родовете Стегобиум, Лазиодерма и други, които се развиват в помещенията на хербариумите и микологичните колекции. По-частен случай вече е разрушаване на солусите на главния микроб антропоидея от бръмбари от семейство Фалакриде, които се хранят с споровата маса на гъбите. Този случай съм го добавил, тъй като има много значима колекция от антропоидея в микологичната колекция, включваща доста типични образци. За предпазване на тези повреди е необходимо новопостъпилите образци да се поставят в фризер с температура минус 30 до минус 33 градуса за 7 дена, така ги обработваме ние. Необходимо е кутиите с образците целогодишно да се прекарват през фризера за по една седмица. Това е процес, който в микологичната колекция се случва през цялата година, за да се избягват вредители. За тази цел с средства от проекта Диско беше закупен фризер, който се вижда на картинката с голям обем от 500 литра и възможност да замразява до минус 45 градуса. Образците в микологичната колекция са подредени по таксономични групи, например аскомицетес, базидиомицетес, куциниумикотина, остилагиномикотина. Като вътре в самата таксономична група образците са подредени в кутии по азбучен ред, първо по родовете, после по видовете. Това е принципа на подреда в колекцията. Тук съм сложил няколко снимки от съответните групи и с тази рошева главня ви благодаря за внимание. Това е за колегите, с които ние работим.